Здравейте и от мен, аз съм Ники. Като домакини на месарница Абърдин можем да гарантираме за това, че в магазина можете да намерите изключително качествени меса и разбира се млечни продукти. А и не само това, а и вина. Нали така? И забравяй да споменеш всъщност короната в продуктите на месарница Абърдин, говеждото месо, което е зряло, може да не е зряло, да е рибай стек, може да е бонфиле, може да е денвър стек, може да е фланк стек, може да е хиляди видове различни, всъщност не са хиляди, колкото трупа позволява. Днес имаме един специален гост, който ще приготви много вкусно по негова рецепта. Какво, Ники? Рибай стек. Преди известно време Асен Блатечки приготви рибай стек. Нека да видим дали нашият гост ще се справи по-добре. За него можем да говорим много. Той е най-големият еквилибрист в България. Печелил е страшно много награди в Европа. На 23 години е започнал подготовката си по собствения си номер силова еквилибристика. Награден е с почетен знак лично от президента. Той е много известен и неговото име е Енчо Кирязов! Нека той сам да каже за себе си. Енчо, заповядай! Здравейте! Добре дошъл в Добре кухнята. заварили. Добре дошъл! Радвам се да те видя отново. Много се радваме на твоето присъствие тук и сме сигурни, че ще ни изненадаш с нещо много вкусно. Да. И аз се надявам. Ами това, което ще направя аз, за да ви стане по-холно и широко в тази кухня, ще ви оставя да сготвите, а пък аз по-късно ще дойда на контрол да видя какво точно сте свършили. Така че ви пожелавам приятно готвене, ще се отбия с вино отново. Страхотно. Приятно готвене. Благодаря. Енчо, как си? Добре съм. Да ти кажа честно, изял съм може би тонове рибай стек в Съединените американски щати и наистина очаквам с нетърпение да направя един тук. Надявам се да се справя, надявам се и на твоята професионална помощ. Зоркото око е тук, Ники. Да. Със сигурност си изял страшно голямо количество риба. Аз съм изключителен фен. И аз също, искам да ти кажа, че ти личи, отново си в страхотна форма, като мен. Така че ако искаш да пристъпим към рибая, избрали сме ти това браче, много така хубава наситена мраморизация. Ти знаеш рибай стек, щом си изял толкова много, сигурно можеш да говориш и толкова много също. Нали, за него. Ако искаш, ни разкажи така малко повече за рецептата, за това как го приготвяш ти. Имаш ли време въобще да готвиш? Ще ти кажа, аз най-вече се храних с рибай стейк. Казвам се храня, защото в Съединените щати е изключително популярно и лесно достъпно това месо. И другата причина, която е, освен здравословната, изключително богата качество на протеин, който има в рибай стейк, е, че изключително лесно се приготвя, най-вече на барбекю, не изисква никакво време, буквално 10-12 минутки би трябвало един стейк да бъде готов. Това е изключително бързо, не трябва някакви специални гарнитури, може да се яде само с зелена салата, което аз правих. Рибай стейк с зелена салата и разбира се вечер с получервено. Абсолютно, аз не знам защо хората се притесняват, като им кажеш рибай стек, искаш да приготвиш рибай стек и те се дърпат назад. Звучи много така като ядрена физика, но всъщност са 8-10-12 минути на барбекю или на скара или в тиган. Още повече пък в месарница Абърдин, със сигурност докато си го купувате могат да ви обяснят на 2 на 3 точно как да си го приготвите, така че е още по-лесно. Така че ако искаш да пристъпваме към рецептата. Месото, което сте избрали, наистина е супер. Аз пред мен хората най-вече от това се пласят, защото в България трудно се намира именно такова качествено месо и поради това хората се плашат, защото когато месото не е качествено, то не става вкусно и съответно хората, това са най-вече опасенията. При наличието на такова месо, според мен е долу-горе като пърженето на яйца. Шансът от провал е много минимален. И нека да им покажем тогава добри практики при приготвянето на рибай в месарница. Аз принципно как го приготвям, вие сте избрали това прекрасно месо, аз го проверявам да няма влага, да не е влажно месото, използвам понякога кухненска хартия. Да, супер. За да попия, ако има някаква влага в самото месо. Ако е простояло малко повече в пакет, евентуално да е пуснал малко. Тогава може да пусне. Ако няма такава влага, сосове някакви от него, си пристъпваме към готвенето. Готвенето е супер елементарно, използвам само сол и черен пипер. Супер, ето тук сол и черен пипер. Приготвили сме ти два вида сол. Едната е пушена сол, ако искаш да използваш на кристали, другата е обикновена морска сол, която предпочетеш. Черен пипер, има и хималайска. Гледай какъв богат избор. Да, богат избор. Аз ще използвам пушената сол. Аз лично го предпочитам. Това е въпрос на вкус. Осолявам го много добре с
без да се притесняваме, защото то се поема. То се взима солта. То се взима солта месото. Отгоре се слагам черния пипер. Сега за драгите зрители мога да кажа всъщност, че ако си вземете риба айстек и забравите да го осолите, греда. Просто няма смисъл да го готвите. Сготвите ли го вече и след това се опитвате да го осолите, абсолютно няма смисъл. Следете внимателно Енчо какво прави. Той го осолява добре, слага богато количество черен пипер. Това е много характерно за Щатите, за Англия, за Франция. Да. Наистина това са добри практики. Аз само мога да ви дам един съвет. Ако сте забравили да го осолите добре, предварително има само едно спасение, но трябва да имате домашен любимец. Това е спасението. Кажи ми сега с какво се занимаваш. Сега с какво се занимавам? Да. Сега се занимавам с много неща, но най-вече с което се занимавам. Първо съм заместник кмет в моя град, в община Ямбол. Другото, което се занимаваме с фондацията, която имам на мое име. Да го хвърляме в барбекюто, разпалил съм го, вече барбекюто е готово. Да, дигнало е подходяща температура. Ако искаш, може да използваш ето тук от тази страна. Да. Тук е по-силното, да. Аз ще използвам по-силното. Добре. Сега ти ще ми кажеш дали е правилно. Аз по принцип го запечатвам. Първо от едната и от другата страна. Максимум може би 2 минути от едната страна. После го правя от другата страна малко. За да стане по-интересно, може да обърна паржолата и наобратно. Точно така да се получи на кръща, на решетка. Да се получи на решетка. След това го оставям на малко по-слаб огън. Пак 2-3 минути, 2-3 минути от друга страна, защото аз по принцип го обичам да бъде медиум. Средно изпечен да бъде, да. Свалям го от високата температура, оставям го още малко и според мен толкова 10-12 минутки би трябвало да бъде готово, да бъде, както ти каза. Аз мисля, че ще ти се доверя напълно, имайки предвид това как изглеждаш винаги във форма. Каквото кажеш е закон. Ако кажеш и ящи го средно изпечено, ядем го всички средно изпечено, да знаеш. Така че силно е малко барбекюто тук от тази страна. Ако искаш, обърни го на кръстче така. Обръщам се към зрителите ни. Загрявайте си скарата или тигана или барбекюто предварително. Уверете се, че той е дигнал достатъчно висока температура, за да може да образува карамелизация, да запечата месото, не да го вари, а да има хубава, хрупкава коричка. Измислил съм, тъй като ти казваше готви рибай. Ние като домакини с Елена си викаме, добре, ама той иска да сготви рибай, трябва да си... Хубаво е, хората го обичат и чист, обаче ние така като професионалисти готвачи много ни харесва да добавяме нещо от нас. И решихме това да е един сос, който да ти покажем, който е много лесен сос. Трябва ти само масло и ти трябва вино. Дали ще е бяло или червено вино, това няма значение. Това променя само цвета на самия сос. Но обикновено как се прави? Прави се, като се сложи в силно загрят тиган вино, заедно с малко червен лук. Аз съм го приготвил, даже след малко ще го направим това нещо, докато се почива степа. Много бърз сос. Много елементарен, нарязва се лука на ситно, слага се в тигана, гаси се с виното, редуцира се и след като остане съвсем малко вино на дъното, се слага студено масло вътре, бучка по бучка, за да може казва се, да емулсифира на професионален език, да стане като сос и накрая се залива. Супер! Благодаря ти за добрата идея. За добрата идея, за добрата идея. Знаеш ли кое така ме интересува? Имал ли си период, в който поддържаш тая форма, но не си ял месо за дълго време? Винаги ли си бил с месо? Винаги. Аз съм човек, който съм изразходвал страшно много калории на ден. Имай преди, че дълго години работих в Германия и там с една компания беше много интересно. За 9 минути беше моето изпълнение на сцената. Чисто, което хората виждат на сцената. Зад кулисите целият труд, репетиция, фитнес не го виждаха, но измери ми колко калории изгарям за 9 минути. И се оказва, че за 9 минути работа аз изгарям 2600 калории, което е страхотно много. Страхотно много. И аз може да се обясниш 9 минути стойки изцяло на ръцете си, като по-голямата част си върху едната си ръка или върху другата. Лесно може човек да се представи, дори да застане в един планк, който е много популярен в момента, където имаш 4 опорни точки, няма нищо общо с стоението буквално, а тук с една ръка без опряни крака на земята, че огромни усилия и се изгаря страшно много калории. Плюс това съм винаги в фитнес залата час и половина, а сутринта пък чисто се репетирам моите неща, които са отделно 2 часа
и буквално изгарям над 5000 калории на ден, което е огромно. Това е огромно, няма и как аз няма как да се лиша от месото. Не съм бил постоянно на рибай. Както ти казах в началото, рибай, благодарение на работа на 2 години в Съединените американски щати, малко повече от 2 години и половина, там започнах с рибая. Аз мисля, че сме готови. Аз мисля, че напълно сме готови, да. Може да го обърнем малко. Малко само от тази страна. Добре. Ами това е много интересна информация. Аз единственото, което съм чувал е, че най-много калории изгарят пилотите на Формула 1. Не знам като размер как стоят нещата, но това, което чувам от тебе е, че ти се доближаваш максимално много до тези калории, може и дори да си на едно равнище с тях, което е... Ами да, понякога става едно такова, да, хората се заблуждават по че дългото спортуване или физическа активност изгарят много калории, да, но понякога за много, както каза Формула 1, понякога дори за 2-3 минути човек е в състояние да изгори 500-600 калории. Чисто от самото напрежение, което вътрешно на тялото, което упражнява, самата концентрация, фокуса и концентриране на много енергия в кратък период от време, изгаря също страшно много калории. Много интересно звучи. Материя, която се вижда, че на мен не ми е особено позната, но... Сега ние сме готови. И оставяме го да почине. Да, и тук, ако искаш на тази дъска, че не сме я използвали. Супер. Енчо, тук ще приготвим за соса. Сега има един френски сос, казва се Бьор Блан. Нали, от бяло масло, маслен сос. Ние ще направим Бьор Руж, защото Бьор Блан се прави с бяло вино, с бял оцет. Ние ще използваме вината на месарницата, с които тя разполага, именно червено вино. Т.е. нашия сос ще бъде леко така в пурпурния оттенък. Използваме червен лук, нарязваме на ситни купчета. Много е важно, защото да бъде наситно нарязан, защото по-бързо ще се обработи и докато стека си почива, за 5-6 минутки ще направим сос за стека. Нали, за хората, които искат да ядат стека с сос, много българи са свикнали, нали, от бабите ни, от родителите ни, всичко готвено като мандишки. Да. Ти как го наряза като кускуста, може да го направи тотален професионалист. Аз такова рязане на лук. Как го наряза? Най-важно може да е остър, това е най-важно. И пръстите да са метални. Ами Енчо, нарязахме лука, сега ще го сложим. Преди маслото? Ами, виж, сега го направих така, защото просто екипа ме постави в много неудобна позиция, но... Под стрес. Под стрес съм в момента. Но слагаш маслото, така хубаво да се разтопи, слагаме лука и ще добавим съвсем малко мащерка. Този сос във Франция се нарича Бьор Руж, идва от масло и заради пурпурния цвят на червения лук и червеното вино, което ще използваме, той става леко така червен. Затова се казва червено маслен сос. Как замириса уникално. Много е важно лука да е нарязан наситно, защото искаме много бързо да направим соса, докато стека си почива. Не искаме да ядем студен стек, не че няма да го изядем. Това задължително се прави след като стека е готов? Ами можеш и предварително да си го направиш, но после е много трудно да го сгрееш, защото ще се пресече. Ще остане маслото и виното на една страна и няма да е толкова лицеприятно. Слагаме достатъчно, колкото да покрие дъното. Да, 100 грама долу горе. Достатъчно го готвим, за да изври алкохола. Нали, знаеш, ако има несготвен алкохол, колко е тръпчиво, колко е наситено, почти неядливо е. Затова го готвим за 2-3 минути, за да изври. И накрая с студено масло ще завършим соса. Сега има само един пинис тук с маслото, трябва да е на много ситни бучки. Не като лука, разбира се, но за да може да емулсифира добре, т.е. да се разнесе добре в виното и в тигана, да темперираш добре соса, защото е много важно за маслото да е на определена температура. Т.е. като правиш сос, който искаш да е гъст, нали, да не е прозрачен, да не се пресече, много е важно маслото да ти е студено и да го слагаш на малки порции вътре в тигана или в тенджерата, която готвиш соса. Също като започнеш да слагаш масло,
Много е важно тигана да не е вече на котлона. Сега виното е извряло достатъчно, има съвсем малко тук при лука и слагаме маслото бучка по бучка. В началото можем да си позволим по-голямо количество, за да може да свали температурата надолу, нали, за да не го разтопи цялото. И тук идва момента, тънкият момент, в който трябва да се включим котлона лекичко, за да може да вдигнем леко температурата отново, за да можем да разтопим и останалото масло и същевременно пак да махнем от котлона, за да може да темперираме. Много е сложно, Майя. Не. Интересно ми е много. Не съм виждал подобно нещо. Ето няма и къде да видя, трябва да е в някой пресунец. Виждаш как соса вече Да. придобива такава сериозна гъстота. Сега ще добавя и другата част от маслото. Сложността идва от това в добавяне на маслото вътре, нали? Точно Или? така. Това ли е? Точно така. Това е. Трябва много внимателно да не пресечем. Да, емулсията, така се нарича, емулсия. Температурата трябва да е достатъчно точно да разтопи маслото, но не и да го пържи, не и да го готви. Да. Ако случайно се притесняваш, че ти е студено дъното и маслото не се разтопява, връщаш на котлона за съвсем кратко време, за да може да го разтопи. Но тук мисля, че постигнахме този ефект на така приятно гъст сос с лук, с мащерка. И сега ще го вкусим със съвсем малко сол още, тъй като маслото, което използваме, няма добавена сол. Ще го балансираме и сме готови. Стека и той е готов. Гъстичък е така, блести заради маслото. Ще го оставим ето тук и се надяваме екипът да ни докара една лъжица, с която евентуално да полеем стека. А стека си е починал, аз се предлагам да го нарежем, ама преди това да видим Елена докъде стигна с вино. Да, тук е си с вино. Чудесно, да. И от Супер. стека, и от соса наистина е прекрасно. А пък аз по този случай нося вино. Да. В месарниците също се предлагат и вина. Това е мерло, червено вино. Имат собствена изба, лозеница, ти знаеш за това. Така че това е едно превъзходно вино мерло, което много ще си подхожда с ястието, което сътворихте вие двамата. Оха е наистина чудесно. А и там има червено вино в соса, нали? Точно така, Да, много така че червено вино. със сигурност ще си подхожда. Ставам тук, докато налея, Ники, разрязвай. Или Енчо. Енчо, това е твоята рецепта, нека ти да... Не искаш да се излагай с моята. Не, шегувам се. Добре. Няма как да се изложим, стека е изготвен перфектно, сигурен съм. Я да видим сега заветния момент. О, ето. Ето, малко е... Добре. Добре, аз съм Не е сигурен, че в фатално. средата е супер. Да. То винаги така с риба е много трудно да, тъй като е от две части, всъщност самия отрязък е от две части месо. Винаги едната се, така се досготвя една идея малко повече от другата. Колко е лъскаво да се свържи соса. Друго ще стане. Ами, Да опитаме? да опитаме, Да. да. Енчо, на здраве и много ти благодарим, че беше Здраве. наш гост в месарницата. Надяваме се така, че този отрязък от трупното месо, говеждото ти е харесал, че като го опиташ ще възкликнеш точно по стандартите на щатите. Да. Там съм бил 2 години. И изял си колко каза? Не знам, много. Много килограми. Спрете да говорите. Да. Не, Ники, На здраве. на здраве. На здраве. Види, виното е. Оставяме с да е. Страхотно е, наистина. Много е Браво. много. Много вкусно. Но, виждаш ли соса? Какъв по-различен вкус добавя, много хубаво. Да, Много. Добре ли се връзва с виното? много добре се връзва с виното и също към нашите зрители. Ако предобрите с подправките, нали, ако сложите, ако се сървете малко повече с подправките и се притесните, че месото е откусено много с сол или с черен пипер или с други такива подправки, соса решава проблемите. Те го свалят овкусяването на месото с няколко така нива надолу и го балансират.
Сега само остава да връчим специалния подарък от месарница Абърдин на някой, който ти си избрал, за да му дадем едни прекрасни продукти, с които той да си изготви вкъщи чудесни ястия. Ето към тази. Специалният подарък от месарница Абърдин, аз лично бих предпочел да отиде за госпожа Нешка Робева и за една нейна изключително талантлива спортистка, която има в неравнословно положение и аз бих предпочел да отиде именно за тези прекрасни две дами. Това ще бъде великолепна изненада и ще се радваме те да си изготвят вкусно с прекрасните продукти от месарницата. Много ти благодарим, че беше наш гост. Беше удоволствие за нас и винаги си добре дошъл. Благодарим ви. До скоро. Чао. Благодарим ти, Енчо. И аз ви благодаря.